преди 2 години бях в една експедиция тежка към втори полутъчна връх след Еверест К2. И там има едно място на ни сливане на ни ледници. Един член от експедицията беше ходил точно преди 30 години на същото място. И се оказа, че мястото, на което ние седяхме и си ядяхме сандвичите там, е било с 35 метра по-нагоре, защото имаше ясна резка в скалата, която беше над нас. Само за 35 години, това, което в Алпите става много по-бързо, там също се е случило, въпреки че говорим за височина над 4000 метра, т.е. много по-сурови условия, и въпреки това и там ледника се беше смъкнал значително.